Здравейте хора! Аз съм Гери и днес ще правя нова поредица, която се казва Асфалт. Да, по-точно се казва Асфалт. Това е... играта се казва така Асфалт. И аз ще правя поредица на нея с епизоди. И да... Асфалт 8 по-точно. И нека да започваме. Ще бъде добре. Сега, на кое да играя? Малко ми е трудно да се движа. Извинете. За малко ще помня. Оставите. Не! Мишката. Извинете. Само за малко. Да. И ще игра... Ето тук, в Токио. Знаете ли, ще ползвам тази мишка. Извинете, че ми се вижда ръката, просто... Ето... Ето, мисля, че виждате. Добре. Ето, мене. Чакай, аз да не съм срещу себе си. Омага. Какво е това? О, трябва да го мина след 2 минути. Добре. Сама съм. Да си пусна малко нитро. О, порядък, рязък завой. Опа. Фак. Щупих се. Този път няма да се чупа. Така, да минем през тези. Мисля, че трябва да минаваме през тези. Аз обичам да минаваме тук. О, това мисля, че ще бъде супер яка поредица. Да, тук някъде наблизо беше робота, големия робот, където чупише коли. Искам да ви го покажа. Като стигнем до него, непременно ще ви го покажа. О, нищо не виждам! О, това болеше за колата. Кей, сега къде има рампа, ето така. Аз ще ползвам по-малката, разбираше. Супер яко. Така. Врата ми. Ето така някъде е робот. Да. Аз имам нитро. Yes. Успях да мина отгоре. Игра с една ръка. Ето го робота. Ето вижте го. Много е готин. Мен много ме кефи. Особено. Не ме щупи. О, 22 секунди. Дай нитро, бейби. Това трябва да го мина. Но то ми остава още много време. Аре, стига, бе. Не! Четвърто място.
Аз срещу кой се бия? И аз не знам. Ето, виждате ли? Е така, ще го дръпна малко. Е така. Не. Да, е така е добре. Да. Ето, идеално. Но виждаме ръката ти. Ръката ми, разбира се. Фак. Защо? Това е сезон 2. О, боже мой. Така. Аз обичам това в сезон 1. Тук трябва да се вдрифти доста. Тук сме двама. Камиони, внимателно! Хубав завой. Окей, за сега съм на първо място. Скоро. О, така дрифти. Първа. О, фак. Стига тези камъни там, където ви показах, съм се разбивала много пъти и много ме дразнат. И затова този път внимавах. И не си пуснах нитро. Не знам, що минавам от пръста, ама... Хубав завой. Не минай. Това е моето място. Чакай. Аз мислих, че... Защото тук няма... Аз съм синята стрелкичка в полето, ако виждате. Никога не съм минавала отдолу. Извинете, че приказвам толкова много, просто ми е много забавно, защото това е нова поредица и... Да. Разбирате. Когато някой играе нова поредица, му е забавно. Да, също, може би, ако братовчет ми се загласи, той има Майнкрафт сървър и да оцеляваме двамата. Но само ако се съгласи, още не го виждам. Също ще направя ревю на неговия сървър. Защото обичам братовчет си. Искам да му направя ревю на сървъра. Не може ли? Не може! Обидихте ме. Какво е това? Какво? От тук никога не съм минавала, сериозно. Това е по-далечен път. Това е гаден път. Това ще го наричам гадния път. Фак. Първа съм. Така. Скоро видях, че един човек ми се махнал от канала. От абонирането. От канала, боже. Не знам защо. Исках просто да кажа, че той беше казвал някакви гадни неща, нали? Беше казвал за какво снимаш клипове, някакви такива неща. Аз ги снимам за щастие, за... Победих! Аз ги снимам за... Защото да се забавлявам. Аз не ги снимам да ставам известна. Аз обичам да се забавлявам сред други хора. Да, ето това иска да кажа. Колко минути стана клипа? Добре, 9 минути. Окей, айде ще изиграм още една игра. Само че този път в Токио.
Пак за ръката ми, извинете. Ето, махаме. Така, Токио. Токио Класик. Не съм играл в Токио Класик. И не искам. Айсланд, Невада, Айсланд. Добре, в Токио Класик. Ей! Така, виждате ли? Next. Виждате ли Next? Не. Добре, айде, карайте. Момент, само. Да си придърпаме ни кълъвки. Ето. Добре. Така мисля, че е добре. Оп. Ето. Сега... Не знам вие колко виждате. Виждате вие. Това сме 6 играчи. За кого тия винаги се използват първо нитрото? Разцепи ги. Щупих една кола. Добре. Чай, брато. Втора кола. Who's next? Получих такова who's next. Who's next? Who's next, Добре, това беше тъпо, извинете. Какво правя? Какво? Той я ме буташе. Тапанар. Той си мисли, че може да ме бута? Моля! Аз ще мина от тук. Още мъничко и ще приближим робота. Аз имам епистоя, колкото е първи. Поредната щупена кола. Здравей, Маник! Какво? Как не го видях, бе? И сега съм четвърта, браво! Но съм жива. Най-хубавото е, че съм жива. Защото откъде знаеш, може и да не се съживиш. Не, втора съм. Чакай. Той е много бързо. Добре, ще замлъкна малко. Тук става моето любимото. Айде, стига глупости. Стига глупости, че станахме последни. Нямам нитро. Сега точно за робота ли няма да имам нитро? Чай, те ще ми дадат. Вземи го. Добре. Сцепих я. Сега остава тоя първия. Да го добарам. Ама и то ще струши. Защо съм втора? Защото той се струши първи.
Добре, караме от 3 минути. Тук. О! Айде, бегай! Нека шампионите да водят. Айде, дайте ми нитро. Айде, бегай, бе! Първа! От шестима! Добре, хора, това ще бъде първи епизод на Asphalt 8. Дали ми хареса поредицата. Искам да видим дали в този клип ще може да съберем 5 лайка. Благодаря ви много, че гледахте и чао!